Здравейте! Вече знаете как да сканирате залата и да усещате настроението. Сега е време да научите как активно да влияете на енергията и да насочвате хората в желаната от вас посока. Първо важно нещо, първият важен инструмент е огледалното поведение. Ако усещате ниска енергия, започнете леко да повишавате собствената си. Говорете малко по-ентусиазирано, движете се по-уверено. Ако има напрежение, говорете по-спокойно и по-плавно. Психологически хората несъзнателно имитират поведението на околните. Като модерирате желаната енергия, вие подсъзнателно подтиквате другите да ви последват. Практическият съвет тук е: започнете финно и постепенно увеличавайте или намалявайте интензитета на енергията, докато усетите промяна в общата атмосфера. Второ важно нещо. Следващата стъпка е да се фокусирате върху позитивното. Ако забележите дори малки прояви на ентусиазъм или съгласие с това, което казвате, подсилете ги. Усмихнете се на тези хора, които ви дават тези контакти, направете очен контакт или пък похвалете техен коментар. Позитивното подсилване е мощен мотиватор. Като обръщате внимание на желаното поведение, вие го насърчавате и насърчавате останалите да го покажат. Задавайте въпроси, които провокират позитивни отговори и емоции. Трето важно нещо. Използвайте енергизираща комуникация. Това включва вашия тон, гласа, езика на тялото и избора на думите ви. Говорете ясно и уверено. Поддържайте очен контакт с хората. Използвайте отворени жестове. Вашата собствена енергия е заразителна. Когато излучвате ентусиазъм и увереност, това се предава на аудиторията. Започнете с кратка, вдъхновяваща история, за да разчупите леда и да повишите общото настроение. А сега, пробвайте тези 3 неща и вижте как ще повлияете следващия път, когато правите презентация. До тогава ви желая един прекрасен и усмихнат ден!